Да, обичам Стела. Проблем. Да, страхотна е. Гледай, даже и Айрана с Митела е страхотна комбинация, пробвай. Виждаш ли? Радлер, да не забравяй. Виждаш? Дей, Митела тя може да пък не беба кинечето. Да, бе, да, тя е по-вкусна. Да, вярно е. А Викито е кинече. Ама на Стела е истина. Виж ми блузата, има 50 номер, виждаш? Тук е, много е страхотно. Ябълка. Ябълка е. То може не е ябълка. Дай да видим колко мазнини има. Много е малко. Дай да видим колко мазнини има. Малко. Мазнини. Кайте. Колко? Въглехидрати 57,3 в 100 грама, а в 15 грама 8,6. А пък аз е пък той цялото бурканче е 15 грама. Демек 8,6. Да. Ей, че нищо особено. не пука. Надей. А чо?